Блузата моля. Пък що ме молиш? В това видео ви попитах с кое от тези неща искате да ви направя аутфит, защо има толкова въта. И понеже все и бързам, за къде и аз не знам, вместо XS си взех L. Вече официално мога да кажа, че бюстът ми е като гост в предаването Търси се. И за да замаскирам ситуацията, ще добавя една пола. И тя е голяма. След като вече не приличам на човек, който сменя по 3 автобуса, идва ред и на аксесуар. И не знам каква ми е тая мания да слагам по 2 реда обеци, обаче се радвам, че намерих алтернативен вариант да го правя и без да си пробивам ушите. Така, това, скъпи красавици и мъже, е дръжка от чанта. И тук идва по-важният въпрос. Аз модна икона ли съм или авангарден кошар? Коя от двете кафеви чанти да сложа? Джеки Чан или Джетли? Маратонките вече са ясни, обаче нещо ми липсва. Готова съм. Очила. Взех очилата, обаче нямаш да я ложа да ги почистя преди това. Какво имаме тук? Не знам кога ще успея да публикувам видеото, но да знаете, че днес е 1 юни. Така че аз отивам да празнувам. Скъпи деца, бъдете здрави, щастливи и да слушате, за да не се караме.